Сторм, човека факла, ще изпълни своя авторска песен. Тази песен е за теб, Мелинда. Дано ти хареса. Трябва да учат децата в училище, че не винаги е год да си корав. Понякога това е глупаво. Когато видиш хубаво момиче, става ти добре, защото тя е сладка и би паднал на колене. Искаш да я заговориш, но не можеш. Майка ти казва да й разкриеш чувствата си, но ти не искаш, защото имаш вид приличен, за да й кажеш честно, че чувствата си не можеш да подтиснеш. Тя те подминава. Ти гледаш в стената и се правиш на недостъпен. Студен като лед, но не осъзнаваш, че няма да получиш втори шанс. Докато се правиш на железен, тя си отива. Нямах шанс да ти го кажа, знам, че вече ти досаждам, но когато усетя, че моментът е настъпил, аз пламвам изведнъж. Пламвам и изгарям отново и отново. Изгарям отново и отново. Изгарям отново и отново.